А сега директно от студиото в София отиваме към Северна Македония, защото Северна Македония гласува днес във втори кръг на президентските избори, както и за парламент на страната. Един срещу друг се изправят кандидатите за държавен глава. Гордана Силяновска е издигната от ВМРО от ДПМН и Стево Пендаровски, подкрепен от СДСМ. Разликата между гласовете за двамата след първия кръг на 24 април е двойна в полза на Силяновска. Една от големите въпросителни днес е дали избирателната активност ще бъде над 40%, каквато е законовото изискване. Включваме сега нашия специален пратеник Стоян Нешев с повече подробности и детайли. Здравей, Стояне! Здравей, Лора. Да, важни избори в Северна Македония. За тях сега ще си говорим повече с кореспондента на БТА в Северна Македония, Маринела Величкова. Здравейте. Защо тези избори са важни? Нека да започнем анализа оттам, за да разберем как те ще бъдат ситуирани в контекста на това, което се случва по пътя към Европейския съюз. По две причини. От една страна, заради проблемите, които самата Република Северна Македония има, вътрешно-политическите проблеми и икономически, разбира се. И от друга страна, във външно-политически план, това е отворения прозорец на Европейския съюз за разширяване на съюза с държавите от Западните Балкани. Република Северна Македония е една от тези държави. Те минаха успешно през скрининг процеса и сега остава да се изпълни единственото условие, за да се проведе втората междуправителствена конференция и да се започне реалните преговори с отваряне на преговорните глави, а това е промяна на конституцията с включване на българите в основния закон на страната. Нещо, което не можа да се случи в мандата на предишното правителство, нещо, което предизвика бурни протести от страна на ВМРО ДПМН с настояване за предсрочни избори. Изборите не са предсрочни, но казуса остава и той ще остане в ръцете на следващите управляващи тук. Сега се твърди, поне според социологическите данни, че ВМРО ДПМН, които до сега бяха в опозиция, най-вероятно те ще са победител в парламентарните избори. Да, най-вероятно ще стане така, или те поне ще имат най-голям брой гласове. Въпросът е, че само това не е достатъчно. За да бъде съставено правителство в 120-членния парламент на Република Северна Македония, бъдещите управляващи трябва да имат поне 61 глас. От друга страна, от 2001 година в страната управляват коалиции с задължително участието на една албанска партия. Тук да уточня, че в Република Северна Македония има етнически партии. Има няколко албански партии, има турски партии, има ромски партии. Българска партия, както... Но няма българска партия. Така че тези 61 гласа трябва да бъдат постигнати след тези избори. Да видим с какъв резултат. Искам да кажа, че след изборната математика ще бъде най-важна и всеки депутат ще бъде изключително важен, за да може да се достигне тази заветна бройка. Тук, разбира се, се коментира за така наречения български сценарий, невъзможността да бъде съставено правителство, но наистина всичко това ще стане ясно, след като станат ясни резултатите от изборите, с колко депутата разполага водещата партия и кой евентуално би бил нейният коалиционен партньор от албанските партии. Тук ще отворя една скоба, че още в изборната нощ на президентските избори Християн Мицкоски, председател на ВМРО ДПМН, покани коалицията от албански опозиционни партии за техен коалиционен партньор, който, разбира се, след това в двете седмици между двата избора предизвика допълнителни коментари. Отношението обаче на Мицкоски, на ВМРО ДПМН към България, то не е тайна, то е антибългарско. Ако Мицкоски стане следващия премиер, примерно на Северна Македония, България какво ще спечели от това или по-скоро ще загуби? Не знам дали България ще спечели нещо от това, ако Република Северна Македония не започне реални преговори. Всички тези реформи, за които Европейския съюз говори, че е необходимо да се извършат в страната, те трябва да се случат. Голяма част от, нека да кажа, почти всички политици и анализатори в страната коментират, че тя сама не може да направи тези реформи. Те от една страна са свързани с хармонизиране на законодателството, което е важно, от друга страна наистина няма политик, който да не, включително в последните доклади, който да не е казал, че в страната има проблем с корупцията, че в страната има проблем с престъпността, че в страната има проблеми, свързани с функционирането на институциите.
което е изключително важно. Така държавата би тръгнала по, би станала по-европейска. Това очевидно Република Северна Македония не може да направи сама. От тази гледна точка и за България една нереформирана Република Северна Македония, особено при това ниво на отношенията между двете държави, което е в много ниска точка, по мое мнение в най-ниската точка от обявяването на независимостта на Република Северна Македония, изключително важно и би било трудно. Дали ВМРО ДПМНЕ ще тръгне към това да започне да прави реформи, както обещават в предизборната кампания, по кой начин ще го направи и дали и кога ще направи стъпка към онова, което изисква Европейския съюз за реален старт на преговори, предстои да видим. Впрочем, нека да кажа, че тяхната позиция по отношение на промените в Конституцията и включването на българите там претърпя доста лупинги в рамките на, и на предизборната кампания, а и преди това от момента, в който започнаха да говорят за българизация, с появата на така нареченото френско предложение. Тоест, може ли да кажем, че отношенията между България и Северна Македония дори могат да замръзнат, ако Мицкоски стане премиер след тези избори? Честно казвам, аз не смятам, че в момента са в някаква много висока фаза на развитие, за да можем да кажем, че ще замръзнат. Но при всички положения, ако от двете страни на границата, ако двете правителства не се отворят едно към друго, те ще стоят поне на тази точка. Надявам се все пак да има разум, да има добра воля, защото този прозорец към Европейския съюз, за който говорих, той наистина няма да бъде вечно отворен. Тук непрекъснато се посочват примерите как Република Северна Македония е тръгнала заедно с Хърватия към членството в Европейския съюз. Сега Хърватия не само е член на Европейския съюз, тя и продължава нататък развитието си, а Република Северна Македония продължава да стои в предверието като страна кандидат член. На финала на нашия разговор нека да кажем как гласуват днес македонците. Те ползват пръстов отпечатък преди да пуснат бюлетина, нали? Това са два вида идентификация на избирателя, който ще гласува. От една страна има избирателните списъци, каквито има и в България, само че тук са със снимката на съответния избирател. От друга страна, да, наистина с пръстов идентификатор, за да е сигурно, че няма да може да се гласува втори път. Другото, което е важно, което трябва да кажем според мен, е това, че изборите са двойни, т.е. от една страна се гласува за президент, от друга страна за парламент на страната. В президентската част на изборите има едно важно условие, а това е избирателната активност да бъде над 40%, за да може да бъде легален изборът на президент. Ако това не се случи, независимо колко гласа ще получи първи от кандидатите за президент, практически ще се прецени, че няма избор и всичко ще трябва да започне от начало, което вкарва страната в политическа криза. Благодаря ви за това интервю. Следим всичко това. За сега избирателната активност е изключително ниска. Очаква се тя да се увеличи в следобедните часове. Тогава ще гласуват и двамата кандидати за президент, Горда Населяновска и Стево Пендаровска.